Управителният съвет на Българската браншова камера Пътища апелира в най-спешен порядък държавата да се съобрази с решението на Конституционния съд и да пристъпи към уреждането на възникналите проблеми и финансови задължения. Според тях това е доказателство за правотата на компаниите от пътностроителния бранш, които повече от година защитават с всички средства законността на извършените дейности по договорите за текущ ремонт и поддръжка на Републиканската пътна мрежа. Вчера Конституционният съд обяви за противоконституционно решение на Народното събрание за предприемане на действия от Агенция пътна инфраструктура за осъществяване на дейностите по поддържане на Републиканската пътна мрежа, прието на 20 април тази година, съобщиха от съда. Решението е прието с единодушие.